И здравейте хора, аз съм Ариан и днес ще играем Minecraft Survival Games. Така. И отиваме към таблетите. Две минути. Почването. Така, през това време ще ви кажа, по принцип снимам на всякакви игри, ще ви кажа, след като изгледате този клип, в коментарите да напишете, предложете на някоя игра, на която да играя. И аз ще играя. Също очаквайте видео за как се използва програмката, с която снимам сега. Една минута. Лошото е, че не може да забързва видеотата. Чакай да предложа на някой тим. Не. Ти. Така, 30 секунди и започваме. Хубавото е, че оправиха този сървър вече. И още нещо за програмката Mobizen. Също е хубаво, че не изисква никакъв рут. Аз се опитвах да го рутна, но нищо не ставаше. И така. И започваме. Пум! Грабим. Лък може да ми потрябва. И взех най-отвратителния чест. Картоф. Чакай, снимам ли накръстник? Да, имам. Фукло, къде отиде, бе? Ти мене ли? Ево ми тука. Дей, не мога да го достигна. What the fuck, бе? Колко време го гона този пак? Най-после го отрепах. Сложиме. Той е малки картофи и брадва. Така, сега да потърсим чест. Понякога път така има честове. Много мразя така, как се таколи сървъра. Тъмница и нищо се не види. Има някакъв около мене. Гадно ще, ако ме убият сега. Аз мразя да куба. Тук да има чест. Ето. Добре, първо да видя каква бъм. Така. Торта.
Обувка с панталони, обувки нема ли? Си имам правила, ще взема още. За какво са ми две торти? What the fuck? Това не трябваше да се случва. Но нищо. Тук Survival Games играхме. Хайде да играем Ampu. Не съм много добър. Но ще се опитам да спечеля. Тук обичам да игра при тортата. И тук надявам се знаете какво означава. Какво стана? Нещо ме изхвърли. О, този е много гаден. Надявам се да ги изтрепа. What the fuck? О, тук има зайчки скок. Падай. Ха-ха. Пише, че иска логин, но всъщност не иска изобщо. What the fuck, един път така са... О, не! Motherfucker! Сега трябва да ги гледам. Фу, как можах така се усрах. Хъба. Хора, мисля това да е краят на този епизод. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа, имам 5 абоната. Абонирайте се и това е. Чао!